Варненският плаж, един от най-хубавите на Балкани, превръща от народната власт в всенароден морски курорт, където трудещите се от села и градове ще могат да възстановят здравето и силите си. Плажът е снабден с най-модерни приспособления, които му придават европейски вид и създават условия за удоволствие и пълна отмора. Властта на Отечествения фронт ще създаде във всички крайморски и балкански места народни хигиенични почивни станции. Град Кнежа устрои незабравимо посрещане на своите съграждани генерал-лейтенант Козовски и Георги Михайлов, които повече от 20 години живяха в борба с международния фашизъм. Радушното посрещане се превръща в митинг. Генерал Козовски каза: след дълги борби против фашистската реакция, българският народ си извоюва свободите на 9 септември, които той ще пази със всички средства и от всеки, който посегне на тези свободи. Георги Михайлов, между другото, каза: обединението на селени и работници в един мощен блок е единствената гаранция за запазване на истинската демокрация у нас и най-сигурен удар върху уния, които искат да ги разделят и хвърлят отново в лапите на чужди интереси. В село Локорско, Софийско, е организирано едно модерно детско общежитие. Малките септемврийчета прекарват времето си в най-различни игри и занимания под ръководството на възпитателки. За утрешните граждани на свободна и демократична България, народната власт полага особени грижи. В София бе свикан първия свободен конгрес на народното антифашистско студентство. В салона на кино Царя. Министрът на просветата господин Станчо Чолаков говори за грижите, които народната власт полага за просветата, за премахване на всички пречки и ограничения, които фашистските режими правеха, за да направят просветата привилегия само на една част от народа. Народният генерал Стерио Атанасов поздравява конгреса от името на славната народна армия, верен страж за запазване на извоюваните свободи. Югославският делегат.
Години наред демократичното студентство даде скъпи жертви в борбата срещу фашизма и против всички ограничения. Югославските делегатки са посрещнати с въодушевление. Любимият на студентството регент Тодор Павлов каза: 9 септември сложи и на произволите в образованието и даде пълна възможност за демократизиране на науката. Всяка година питомците на школата за запасни офицери уреждат спортни тържества в град Перник. Присъствието на генерал Маринов и висши офицери от чуждите мисии, питомците изпълняват различни упражнения по гимнастика. Под звуците на музиката, бъдещите ръководители на Народната армия показват пълното владеене на военното изкуство, с което ще защищават народните свободи. Отечествено-фронтовската власт полага особени грижи за всестранната подготовка на бъдещите войни, верен страж на свободна демократична България. За улеснение на транспорта, отечествено-фронтовската власт предвижда в своята програма увеличение мрежата на железопътните линии, които ще бъдат построени във всички краища на страната. Нашата хубава и красива родина ще се превърне в истински културна страна с модерни влакове, много от които се предвижда да бъдат електрифицирани. Навсякъде се строят хубави и хигиенични гари. Всички реки се строят здрави и модерни мостове. Строежът е съпроводен с големи трудности, особено в планинските места, където трябва да се развиват скали, да се пробиват тунели, но трудещите се знаят, че работят за своята свободна и независима родина, за своята народна власт и всички трудности се преодоляват с радост и задоволство.